Добре дошли в вила Евдокия, на 20 км от град Велики Преслав и на 40 км от град Шумен. Идеалното място за релакс, спокойствие, време със семейството, има басейн, джакузи и язовир на 20 метра, 5-10 спални, не мога да ги проброя. Камина, всичко от което човек има нужда. Спокойствие и тишина. Единственият шум, който може да ви попречи, е шумът на птичките. Но това няма никакво значение, защото това успокоява. Ако сте рибар, оставяш жената в джакузито, детето на детската площадка и отиваш да си хвърляш въйците. В язовира има чулка, каракуда, сом, шаран, амур, толстолоп. Даже и калкан може да намериш. Малко по-нагоре от язовира. Това е книгата на него Твач. Това също. Вземи и двете. И се почувствай по-добре. С промокод МИРО10 за 10% отстъпка.